Ще говорим сега с Надя Маринова, която е управляващ мениджър на B2B Media, организатор за втора поредна година на конференцията за индустрия и иновации тази година. Темата е изграждане на интелигентна и устойчива икономика. Между другото, това е много европейска тема, много актуална. Само да спомена, че EU Insight е медиен партньор на събитието и се надявам, че ще ви бъде интересно. Нека да започнем от там. Каква е идеята за тази конференция? Тя се провежда за втора година. Каква е идеята? Миналата година започнахме наистина с първото издание на конференцията. Тогава повече се фокусирахме върху устойчивите бизнес практики. Сега решихме за втората година да разширим малко тематиката и да обхванем не просто практиките, които са част от дейността на бизнесите в България и по света, защото конференцията е международна, но решихме да засегнем и правителствените политики, това, което може да се направи на държавно ниво, за да стане икономиката устойчива, за да стане тя иновативна и за да отговори напълно на стратегия 2020 на Европейския съюз, където знаем, че точно такива цели са заложени. Да. Какъв е опита и резултатите от миналата година? Миналата година се получиха много интересни дискусии. Участваха представители и на неправителствения сектор, участваха представители и на бизнеса, участваха и хора от научните среди и се получи сблъсък на много различни гледни точки към проблеми, които са сериозни и наболели за българската икономика и за българския бизнес. Всеки дойде със своето ноу-хау и със своето виждане и когато се сблъскаха тези различни гледни точки, започнаха да се начертават определени решения, определени стъпки и тогава министъра на икономиката и енергетиката Трайчо Трайков участва и той обяви на конференцията, че предстои да излезе точно българската стратегия за иновации и българския план как да се тръгне към тази по-устойчива икономика и наистина няколко дни по-късно на сайта на Министерството се появи подобна стратегия. Сега година по-късно ние очакваме от него да чуем какво от тази стратегия вече влиза в действие и се изпълнява, защото наистина знаем, че в България се пишат много документи, не само в България, но това, което се пише, рядко добива на 100% реализация в реалността. Сега искаме да видим и да чуем какво се е получило. И как си представяте, че ще се надгради от миналата година? Какво може още да очакваме от предстоящата конференция? Да започнем с формалната страна. Това, че конференцията миналата година беше в един ден, а днес вече тази година вече е в 2 дни разпространена. Имаме много повече участници от много по-различни сектори и както казах, правителственото присъствие е засилено. Това до някъде ни радва, защото виждаме интереса и целите, които правителството си поставя, но от друга страна си даваме сметка, че не е достатъчно само появата на един министър там на сцената на конференцията. Сериозните ангажименти, които ще се поемат, трябва да се държи сметка и да се следи след това дали ще бъдат изпълнени. От друга страна имаме много повече сектори представени от българската икономика като компании, докато миналата година наистина индустрия и иновация е форума и бяхме фокусирани върху големите индустриални компании в България. Тази година ще имаме участници от технологичния сектор, от ютилити сектора, ще имаме участници от този, така да го наречем, иновативен сектор на електромобилността, който вече се разширява и добива някакви осезаемо присъствие в България. Ще имаме и представители на медиите, които си имат свой отделен панел и това също е много важно, защото медиите също са част от развитието на една страна, част от развитието на бизнеса и на икономиката и тяхната иновативност също е важна в този смисъл. Това е чудесно, че всъщност има нещо, което като очакване го нямаме, че всъщност в нашата страна се обръща внимание на иновациите и то в толкова тежък момент, какъвто е в момента за целия Европейски съюз, когато имаме нужда от реален растеж, който да е базиран на наистина нещо, което произвеждаме. Така че предполагам, че тази конференция ще бъде интересна за всички. Както вече казах, EU Insight ще бъде медиен партньор и ще ви направим съпричастни с абсолютно всичко, което ще стане ясно на тази конференция. Пожелавам успех и ще се виждаме отново и в рамките на конференцията. Благодаря.